но първо искам да кажа, че традиция в 38-о основно училище Васил Априлов от Деня на християнското семейство до Игнажден да има празници и коледно настроение и сърцата ни да са отворени с благодарност и да правим добрини. Много работилнички, днес в училището работят с малки джуджета, случват се прекрасни неща, пеят се песни, рецитират се стихчета и ние днес ще покажем една малка част от всичко коледно и щастливо, което се случва. Но най-хубавото нещо е, че в днешния ден тече един базар, който започна вчера, но днес ще бъде специално открит с благотворителна цел, всички вие знаете, от нашата специална гостенка, която ще бъде представена от нашия директор, госпожа Мариета Димитрова. Сега искам да ви представя госпожа Десислава Банова. Всички журналист, наш президент, за което много и благодаря, че ни уважи. И знаете, че всяка година имаме коледен базар традиционно. Също тази година се ориентираме събраните пари да бъдат дарени на българската Коледа. За това, че миналата година дарихме средства от нашето училище, събрани на коледния базар, имаме специална грамота от президента на Република България, господин Радев. Така че и тази година ще се включим в тази инициатива. Знам, че ще покажете прекрасни неща. Музикантите са тук, имаме и други изненади, а на всички деца искам да ви пожелая да посрещнете нова година с много подаръци, да се изкарате много хубаво на Коледа, да отидете на интересни места, а сега покрай коледните празници в училище много да се забавлявате. Аз се радвам, че всеки ден от седмицата в Деня на християнското семейство, която ще продължи до Игнажден с много дни, има много родители, които идват тук и правят общи неща заедно с нас, за което им благодарим. А сега давам думата на нашата гостенка. Деца, само искам да обърнем внимание, че това ни е нова придобивка Ионика по проекта по националната програма за изкуствата и спорта, който желае след това може да идва, ще бъде в хранилището по биология, като кажете, също да свири по желание. Заповядайте. Уважаема госпожо директор, уважаеми заместник директори, скъпи учители, скъпи родители, мили дечица, благодаря за поканата. За мен е огромна чест и удоволствие да открия коледния базар. Много се радвам, че всяка година основно училище, 38 основно училище Васил Априлов застава зад благородни каузи и всички вие сбъдвате чудеса. Казват, че по Коледа стават чудеса. Аз много вярвам в това, но ми се иска всеки един ден наш да е изпълнен с много чудеса. От нас зависи да бъдем по-добри, да бъдем по-състрадателни, да помагаме на хора в нужда и съм сигурна, че и тази година всички вие, а и аз надявам се, че ще допринеса за това да съберем едни средства, да отидат при едни дечица. Освен това, мили дечица, трябва да сте много благодарни всеки ден за това, че идвате в това прекрасно училище, за това, че имате покрив на главите си, защото някои дечица нямат тази възможност. Пожелавам ви светли християнски празници, най-хубавите, да бъдете със семействата си, да изпитате този домашен уют и топлина, да получите много подаръци и да кажете на мама и тати колко много ги обичате, да им благодарите. И аз ви благодаря, че сте страхотни, приличате на едни малки красиви джуджета. Разбрах, че сте подготвили и много изненади. Аз лично нямам търпение да се насладя на вашите изпълнения. Много се радвам, че съм част от това прекрасно тържество. Благодаря ви още веднъж. Желая на всички здраве, светлина и да бъде мир. Благодаря. Програмата започва ударно с нещо много интересно, много класическо. Това е едно танго, което се казва Чао Париж от Пиацола и ще бъде изпълнено от нашата възпитаничка Алина Михайлова от 6-ти Г клас.
и нейната прекрасна майка, виолончелистката Кристияна Михайлова. Заповядайте, моля. Да са от радост сълзите ви, да са верни другарите ви, да е мир в съня ви, да е споделена обичта ви, да бъде честита Коледа. Сняг на обойци се дига, дядо Коледа пристига, златна хубава шина, чако стара война. Дзън-дзън, дзън-дзън, звънци звънят. Сладък съм децата спят, но да знаят той, що носи, ще наскачат голи боса и ще дигнат шум да скрай. Дай на мен, дядо дай, на мен купа, на стоян топка или бараба. Last
да бъдем по-добри, хората да станат братя. Значи на Богороден Богородица се свежда, както моята майка мене, гледа с обич надежда. Чувам ангелския глас, днес е свято тържество, Бог Христос дойде сред нас, днес е Рождество. Чудни песни пеят и крила си веят, от крила им побелели, долу полетели малки перушинки, белите снежинки. И земята цяла, бяла побеляла, радват се децата, тупкат им сърцата, с блеснали очички, с пламнали странички, шум до Бога вдигат, Коледа пристига. Разом занизани камбаните, целия свят. Бяла Коледа, светлина да ни стане празник и при нас. Малки улици греят, мигрите, пада сняг. Танцуват с радост, снежинките, празник и при нас.
Изподелена Коледа и много щастлива 2024 година с благодарности за подкрепата на децата от 38 основно училище София. Благодаря от сърце, благодаря ви, вълшебни сте, продължавайте да следвате мечтите си и сигурно съм, че ще стигнете много далеч. Благодаря на вас, вие правите чудеса, наистина, такива неща видях, толкова съм впечатлена от дечицата, от това, което видях, от таланта, от знанията, да.